Здравейте, аз съм Асен, както виждате. Днес ще играем една игра. Тук сме с Наруто, сигурно видяхте. Така, пишете долу в коментарите кой ви е любимият герой от Аватар или там Наруто. Защото идея са направени от аниме. Добре, сега. Тук ето го моят Наруто. Само този герой имам. Абонирайте се за мен, оставете лайк на всички мои видеа, абонирайте се и за най-добрия ми приятел VG5. Моля, абонирайте се, лайквайте му видеята. Страхотни шортове прави. И така, ето сега, почваме една битка. Ето го смазах набързо. Тук ще направим едни 3 рунда и ще газим. Гасим. Поправка. Добре. Това приложение го знам. Не е най-доброто. Не бих ви го препоръчвал. Добре, сега ще бъдем с този пич. Аз съм долу вляво. Сигурно ме виждате. Ето сега той ме удари веднъж и аз го пресмазах. От време на време спирам да ударям, защото това е силата ми свършва. Почвам да се изморявам и майка, това го изцепих. Според мен тия ще ги направя с ланшот. Майко, прав бях. Ланшотнах. Няма да си инсталирам тая игра. Добре, сега правим последен рунд и ще гасим. Окей. Сега. Аре бе. Остана. Да, цъкнах леко в шопа без да искам. Добре, сега. Цъкаме старт. Не, обърках се. Тук имам разни неща в квестовете, които съм си направил. Така. 1000 коинс. Добре, вече можем да цъкаме старт. Това е Наруто. Добре. Така, от време на време тук така гличва. Тоест, доста често така гличва. Добре, сега. Тук имаме 1800 коинс. Влизаме сега тук в играта и почваме. Чакам, обърках се, сега сме с реклама.
Още мечтая за тук третия рунд. Тоест началото на третия рунд. И тази реклама е много тъпа. Вече измислят много тъпи реклами. Той е продавач и изглежда много се спише с нещо. Не знам защо, но беше много някак така. Изглежда много отчаян горкия. Добре. Сега почваме последен рунд с заеда там отясно. Зеления Шрек. Добре, сцепих го. Набих му 5 хита, 10 хита, 12 хита и е мъртъв. Много, даже не съм сигурна дали ми наби демите. Аре, чао!